Здравейте отново, скъпи приятели, с поредните въпроси от нашата електронна поща. Започвам с, може би, най-актуалната тема. Петко Петков пита какви са възможностите пред екипа на Red Bull за доставка на задвижваща система, след като стана ясно, че Honda ще прекратят своето участие след края на 2021 година. Разбира се, че това е един много широко обсъждан въпрос. Възможностите пред Red Bull са доста различни и в крайна сметка всъщност съвсем не са малко. От една страна, на първо място си мислят, че може би те ще направят всичко възможно, за да продължат в следващите 3 години, 22-та, 23-та и 4-та, да работят по някакъв начин с наследството, което ще им остави Honda, като ще имат възможност да го развият заедно с хора като примерно Марио Илиен. Неговата инженерна група е практически на разположение от една страна, от друга страна австрийската високотехнологична компания AVL също е изразила готовност да работи по онова, което Honda вече има като задвижваща система. Знаете, че до края на 2025 година реално правилата за задвижващите системи няма да се променят. Тоест, изискванията към тях, да, те ще бъдат, разбира се, година след година все по-големи, всеки ще иска да ги подобри, да ги развие още, но все пак и рестрикциите ще стават по-големи, така че възможен е един такъв вариант. Утвърди се също така, че Honda са готови да финансират едно подобно продължаване на използването до някъде на тяхната техника. Има, разбира се, и опции да продължат да се работи с японците, както беше на времето с Моген, но дали това ще се случи, едва ли можем в момента да кажем. Тоест, това е така вариант едно. Под една или по друга форма, било с така някакво ребрандиране, но естествено с допълнителни инвестиции, с преназначаване на хора, с изкупуване на техника, с работата в общата връзка, която има и в момента в Milton Keynes, между звеното, което Honda специално създаде, и самото предприятие на Red Bull. Тоест, там възможности има. Затова, между другото, говориха в специалната частната телевизия на Mateschitz Servus шефовете на Red Bull. Кристиан Хорнер изрази подобно становище, но пак казвам, това е единия вариант, да продължат просто с тази задвижваща система, която тъй или иначе вече толкова добре се разви в последните години на фона на това, което беше в началото през 2015 година. Значи, при всички случаи обаче се смята, че този вариант няма да бъде достатъчно добър, за да бъдат Red Bull в челото, да се борят с Ферари, с Мерцедес в най-голяма степен, с Рено, които пък няма да спрат да подобряват своята техника, независимо от рестрикциите, които има за това. Така че втория вариант, който те би трябвало да разглеждат и вече го правят, разбира се, Mateschitz извика реално и Хорнер, и доктор Марко още в началото на седмицата, след като стана ясно решението на Honda. И естествено обсъждат се варианти за това по какъв начин да се преговаря от тук на сетне за доставка на задвижваща система. От една страна с Мерцедес, което е може би най-трудният вариант, от друга страна с Ферари, от трета страна с Рено. Като естествено една евентуална сделка с Рено изглежда най-възможна по няколко причини. На първо място това е факта, че и Мерцедес, и Ферари едва ли биха склонни да дават задвижващи системи на един потенциален много силен съперник, какъвто отбора на Red Bull. Особено при Мерцедес, при положение, че те се снабдяват с двигатели и екипа на Макларан. Доводите за това да не правят същото и с Red Bull са много сериозни. При Ферари нещата стоят по сходен начин. Рено ще бъдат задължени дори по силата на новия Конкорд и начин, по който са оформени правилата, да предоставят задвижващи системи на Red Bull, в случай, че те не се споразумеят с другите два производителя, тъй като Рено след като остава
единствено със собствения си екип. Пак казвам, никой не е 100% сигурен с конкретните клаузи в новия договор Конкорд, но разбирането е, че ще трябва да се споразумеят или иначе с Red Bull. Естествено, има едно допълнително въведено вече изискване за размера на сумите, които трябва да бъдат плащани за движещи системи. Естествено, пък и от трета страна, самия Red Bull си мисля, че по един съвсем различен начин ще има вече една взаимовръзка с екипа на Renault и с Вири Шатион, където се правят за движещите системи. Съвсем не случайно, впрочем, заговори и самия Кристиан Хорнер за това, че в Renault след идването на Лука Ди Мело, на новия изпълнителен директор на компанията, духа нов вятър, нещата са по един различен начин поставени, т.е. онова, което се случи при разделянето им, не особено добрите чувства, с които си тръгнаха и двете страни, бързо ще бъде забравено и така най-вероятният вариант е именно сключване на споразумение с Renault и доставка на задвижещи системи Renault за автомобилите на Red Bull и на Alfa Tauri в последната фаза от така използването на модерните хибридни системи във Формула 1. След това вече 25-та година, какви ще бъдат правилата? Това вече е обект на много сериозна дискусия в момента, много интересна дискусия, защото тя е свързана изобщо с развитието на автомобилостроенето и начина, по който Формула 1 трябва да намери най-верния път, за да бъде отново авангард на технологиите от една страна, от друга страна да бъде интересен спорт с изравнени възможности и има много различни мнения по темата, включително такива, че формулата просто трябва да се отдели от тази мощна хибридна вълна, да се върне към едни по-класически, по-ефтини в същото време двигатели, а пък състезанията да станат по-интересни, но много са дълги тези въпроси, много посоки има в тяхното разглеждане. Предстои да видим каква ще бъде изобщо технологията за формирането на правилата от 2025 година и тук вече можем да говорим за търсене и на външен доставчик на задвижваща система, защото това е вече последната опция, която стои пред Матешици, пред цялата група, именно, примерно, привличането на концерн като Volkswagen, с когото те преговарят от много-много години, но особено в настоящата ситуация, особено с правилата за задвижващите системи, които има в момента, е абсолютно немислимо и от финансова гледна точка някой да хвърли пари, за да прави нещо, което тъй или иначе трябва да се промени след 2025 година, изостанало е с 6-7 години от останалите, така че да се ангажира с една доставка на задвижваща система някой нов участник, важен участник, едва ли е реалистично. По-скоро, ако правилата се формират възможно по-скоро за 2025 година, можем да очакваме вече интерес, ако те са наистина и атрактивни от гледна точка на технологиите за големите концерни, могат да започнат вече производство на нещо за след 2022 година. Но това са 25-та, простете, но това са много-много далечни перспективи. Трябва да видим все пак и как ще се развие формулата до тогава. Самото участие на Red Bull и на Alfa Tauri, на цялата компания, също е под известен въпрос, макар че той не е много голям, защото в крайна сметка те подписаха Конкорд, готови са да инвестират, готови са да участват в Формула 1 и трябва да намерят решение за това каква задвижваща система ще използват. Мисля, че всичко това ще стане ясно още преди края на тази година, защото от 1 януари всички пък ще почнат да правят коли за 2022 година. Т.е. ти трябва да си наясно с това в тази кола от 2022 година. По-новите правила, каква задвижваща система ще сложиш? Ще продължиш ли с това, което ти оставя Honda като наследство, или ще отидеш при Renault, или при Mercedes, или при Ferrari. Така че за тях има много тежки въпроси за решаване. Плюс, разбира се,
запазването на голямата звезда на отбора Макс Верстапен, което също е свързано с това дали ще му дадат достатъчно конкурентна техника. Защото да, Хорнет казва, той няма конкретна точка в договора каква задвижваща система ще има в автомобила му, но има точка, която гласи, че отборът трябва да му предостави достатъчно силна кола, за да остане той до края на 2023 година, както му е договора. Много са темите, много интересен е целият случай с оттеглянето на Хонда и глобално погледнато в автомобилостроенето. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.